Добър вечер, вие гледате Акцент, аз съм Валерия Касиян. Заради последните по-късни разстрели у нас, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България поискаха оставката на министър Румяна Бъчварова. В случай, че поръчителите и извършителите на жестокото убийство на Александър Антов не бъдат разкрити съвсем скоро. Защо зачестиха публичните убийства у нас и какво стои зад това, ще говорим сега с полковник Николай Марков. Добър вечер. Добър вечер. Господин Марков, годината стартира малко изненадващо с тези убийства. Поне за мен, вие как си го обяснявате? Вижте, то не са проблем само убийствата. Зачестиха и, освен публичните ритуални разстрели, зачислиха кражбите на автомобили в особено големи размери. Влизането в взлом в апартаменти, изнасилванията на стари хора по селата, грабежите и така нататък. Ние се превърнахме в един тип живот като в ислямска държава. Защо ви казвам това? Защото според последните изследвания на една международна организация за живота в ислямска държава се твърди, че там има убити 2300 човека. Ако вярваме на това изследване, аз искам да ви кажа, че това се случва в България за няколко месеца, а не за години. Колко са убитите в България за няколко месеца? Аз казвам убити, безследно изчезнали и всякакви други случаи, в които са потърпевши хора. Вие сами виждате, че всяка сутрин ние се събуждаме с чудеса. Разстрелите са еманация на бандитското поведение. Тоест ние битуваме в една бандитска държава, мафиотска държава, в която се саморазправят хората един с друг. Всички няма съд, няма органи, няма нищо. И искам да кажа, че КРИП, вие знаете, че те са проправителствена структура и няма какво да искат или да не искат. Хора, които са ангажирани с това правителство и с това управление, те са част от тях. По-скоро трябва да се замислиме дали един човек в лицето на Румяна Бъчварова е виновна, която е кукла на конци, поставена, разбира се, на този пост, а реалния, както сме си говорили, министър на вътрешните работи е самия премиер. Добре, казвате, КРИП е проправителствена организация, но защо тогава иска оставката в случая на министър, лично посочен от премиера Борисов? Освен това, те поставят и въпроса за огромното спрямо българската икономика финансиране на МВР от над 1 милиард лева годишно и на фона на този 1 милиард незначителните резултати от работата на МВР. Защо са такива? Вижте, аз не искам да задълбочавам върху какво са казали КРИП. Защото КРИП се представлява от хора, които са с много въпросителни, удивителни над главите си, над челата си. Няма какво да си говорим за тях. Истината е, че МВР че премиера на републиката предпочете удобната политическа длъжност Румяна Бъчварова пред експерт, който евентуално може да е неудобен, може да е трън, но да се въведе някакъв ред в системата и в държавата. Това е избор на министър-председателя, на никой друг. Няма какво да се покриват един друг с разни въпроси. Единия лъже, другия маже и така нататък. Искате да кажете, че това, което се случва в момента, е в резултат на несполучливия избор на премиера по отношение на вътрешен министър? Ами да. Това е негов личен избор да бъде тази жена, която е политическо назначение. Това не е експерт. Удобно е да имаш такова назначение и такъв човек, защото това е лесно манипулиран човек, който не е експерт, не познава работа, така нататък. Но в същото време крие своите рискове, които вече ги виждаме на лице и ги усещаме всеки Божи ден. И тук искам само една скоба да отворя. Има и нещо друго. Премиера би трябвало да се усеща, че когато държавата започва да гори, все пак той е бил и в другите структури, освен държавните, бил и в по-тъмните структури, би трябвало да знае, че той вече не е премиер. Създава ли се условия в една държава на несигурност, премиера часове го борят до отстраняването му от длъжност. Това ли предстои според вас? Абсолютно. Кога? Ами скоро. Щом започват такива процеси, почне ли революция демократична, почнат ли проблеми, почне ли жълта революция или синя, както искате да наричайте, цветна революция, създава се нетърпимост в гражданите и следва сваляне на правителството. Дали сега само той ще падне или цялото правителство е друга тема. Това е много любопитно. Спорят и политолози, и социолози, предстоят ли, не предстоят ли предсрочни избори, смяна на Нищо, нека си говорят социолозите и политолозите, все пак са на заплата. Нека да ви си спомнете, че предишния път Борисов 1 падна заради една цена на ток. Заради фалшиви документи, които са направили. Сега България се убива по улиците.
И това е процес, който върви нагоре. Криминалната обстановка е ужасна. Казахте, че и отвличанията са нараснали. Въобще всички криминални деяния. Пикът на отвличанията предишния беше някъде 2009 и 2010, когато бяха тези дела Октопод. Припомнете ми, аз... Вижте, кражби на автомобили е прекратен почти в целия Европейски съюз в такива мащаби, каквито е в България. Ние се върнахме, по статистика говоря, данни да не задълбочаваме, да не губиме време. Ние се изравняваме в уния мутренски времена, когато хората им лепяха стикери по колите и ходеха с бухалки хора да ги рекетират. На това ниво са кражбите на коли в България, на автомобили. Никъде в нито една европейска държава няма такива мащаби. А тези мащаби се развихриха сега. Те не са от вчера. България е малка държава. В България живеят 4 милиона човека. Реално. Ако Борисов не може да се ориентира какво се случва между 4 милиона човека, искам само да кажа, че един Истанбул е 20 милиона и няма никакви проблеми такива. Вие не искате да коментирате, Крип, обаче само още едно изречение ще ви цитирам. Всеки един от нас може да бъде разстрелян като куче, защото просто не се харесва на някого или този някой иска да му вземе парите или направо целия бизнес. Не личи ли страх от тези думи, страх от бизнеса и какво се поражда? Те също, вижте, бизнесмените около правителствените бизнесмени, които са протектирани, те отнемат бизнеси. Вие знаете ли колко самоубийства на бизнесмени, които отиват и за часове им прехвърлят бизнеса? В България масово и нормално във всеки един град се рекетират бизнеси. Тотално и навсякъде. Ние на практика не сме демократична държава вече. А изборът да се легитимира Борисов като дясното европейско лице, проатлантическо, е грешка не на българите. Защото това бяха фалшиви избори и всички го знаят. Това е грешка на нашите партньори. И няма нужда да се прехвърля вина на целия български народ. Това е абсурд. Направиха грешка с този избор. Демокрацията в България е дискредитирана. Не може това нещо, което е една такава родина, която имаме една така прекрасна държава, да бъде ад за живеене. Това е абсурд. И това се прави от хора, една шепа хора, уверявам ви. Тези, които създават тия нередности, могат да се съберат в една влакова композиция. Вие говорите страховити неща, честно казано. Вижте как реагира на случващото се правосъдния министър в момента Екатерина Захариева. Има опити за внушение, че в държавата има нестабилност. Опити за внушение. Внушение или факти? Защо има такова разминаване между вашата преценка, да речем, и тази на министъра? Вижте, това трябва да... Сега, нека гражданите или слушателите, които слушат, зрителите, сами да преценят това, което аз говоря, или истина, или което говори едно политическо човече, което цял живот е вървяло с някой водел за ръчичка. Това са хора, които са извънземни. Аз ви казвам, те наистина говорят точно обратното, на което чувстват и виждат всички българи. Абсолютно целият български народ вижда, че това е ад. Че това не се трае. Виждат го вече и партньорите ни. Уверявам ви, вече има частична отдръпване от това правителство. И то на сериозни партньори, които имаме. Кои партньори имате предвид? Атлантическите. Евроатлантическите. От евроатлантическите, атлантическите. Да. И това е нормално, защото наистина ние сме в процес на дискредитиране на държавността. Разбирате ли, стигаме до такива мащаби на престъпление, да превърнем в България в престъпна мафиотска държава, че ние дискредитираме не само Европейския съюз, а смисъла на думата държавност. Няма българин, който да живее с мисълта, че това е нормална държава. И това трябва да се сложи край. Това нещо се прави от определен кръг от хора. Казвам ви, не са страховити неща. Тези хора им се знаят имената, знаят им се банкови сметки, офшорни сметки, всичко им се знае. Списъци има вече написани за тях. И Крип добре се притесняват, че ще бъдат убити. Не е лошо да се притесняват и те. Защото всеки знае какво е свършил. Когато си рекетирал, когато си изнудвал... Всеки си знае кирливите ризи. Всеки си знае кирливите ризи, да. И когато дойде куршума и за него, не трябва да реве. Така се получава. Защото ние сме докарани не до силата на правото, което да реши справедливо, а до правото на силата. Да, гражданите са потъпкани и така нататък, но утре гражданите ще реагират обратно.
Революциите защо се правят според вас? Буржуазно-демократичните революции в Европа, обезглавяването на царе, крале на публично място, защо е ставало? Точно заради това, защото народа се довежда до просешка тояга. Може ли майките ни, бащите ни да ги изнасилват по селата и Екатерина Захариева или там, която иде да ми говори колко се дискредитира от другите хора демокрацията? Каква демокрация? Между другото, покрай цялата тази история с Лютви Местан стана ясно и друго, че не се знае кой ръководи НСО. Вие знаете ли като бивш служител? Аз като бивш служител, пък и като човек 7 години, който присъства в публично пространство, казах, че този новия закон ще обслужи пак мафията. И че не трябва да се гласува в този текст, в който беше прият. Лютви Местан е човек, който е гласувал за този текст, по този начин да се изпълняват нещата в НСО, и сега е потърпеш от собственото си гласуване и се оплаква от НСО. След като началника на НСО има възможността да се гаври по този начин, като сваля, маха охраната, свежда, и то в процес, в който на самия Местан му се обаждат по телефона да си направи сам харакири, т.е. в един момент се случва всичко и 16 часа се оставя без охрана, как смятате? Как смятате? Това цялата държава е превърната в една частна собственост, една частна фирма, която се управлява, бандитска частна фирма. Това е истината. И аз не желая повече да слушам политици от типа такива, кой какво казал. На тях може да им се иска, защото са милиардери, милионери, може да им се чувства и да искат народа да мисли, че благоденства. Не. Благоденстват те и децата им, които са в чужбина. Те не живеят в България. 90% от децата на тези хора не живеят в България. И след като държавата е превърната в частна собственост, кой ще се погрижи тогава за националната сигурност? Ето, в Сърбия увеличава военната си мощ. У нас има ли въобще някакви ресурси? Каква е вероятността да се превърнем в един втори Кьолн, да речем? Нямаме проблем с това да бъдем превърнати във втори Кьолн. Още повече... Не, нямаме такъв проблем. И ще ви кажа защо обратно на всички твърдения. Българи трябва да бъдат спокойни в тази работа. Ще припомня само 2 случая, за да разберат за какво говоря, защото това, което ще го кажа, не е публично. В момента, в който беше убито, спомнете си на Пиротска, онова момиче, продавачката, беше наръгана от такива хора. 47 трупа имаше заклани в Военно-медицинска академия. Българите не си играем. И германците няма да си играят, уверявам ви. И германците, търпението ще им се изчерпва. Защото както... Ама те започват да се превръщат в малцинство, едва ли не? Кой? Германците по отношение вижте, на правата си. Не дейте слуша тези внушения. Няма да стане това нещо, което си го мислят. Сега отговор още не е започнал. Германците не са толкова лек народ, колкото хората си ги мислят. Те имат комплекс. Вие знаете, при влизането в самия Берлин от американци и от руснаци по време на Втората световна война, 2 милиона германки са изнасилени. Смятате ли, че тези хора още нямат спомен какво се е случило при 50 години? Знаете ли реакцията каква ще бъде с тази обида, която те имат още тогава германците? Смятате, че им е приятно да идват някакви си от някъде, защото някой си е решил и да изнасилват жените им по улицата. Днеска дори имаше информация, че не били изнасилени. За финал, кога ще дадат отпор те? Кога ще си проличи, че Германия не е това, което изглежда в момента? Когато постъпят като българите. Да? На една жена 10 глави. Така става, когато няма закон, когато върховенството на закона е отнето, когато декларацията на независимост на САЩ, такава каквато трябва да бъде, духа на декларацията, такава каква трябва да бъде и в България нарушена, тогава народа взима своите неща решението. Изнасилват ли, това е реда. Няма друг ред. Ако не се защитиш, след като държавата не може да те защити и гарантира, поемаш нещата в своя ръце, докато държавната власт и хората, които са мъдри в този народ, се усетят и въведат някакъв нормален ред и нормална справедливост. Добре, благодаря много за този анализ. Народа трябва да вземе нещата в свои ръце. Полковник Николай Марков. А след рекламите продължаваме с анализ на политическата обстановка с Калоян Методиев.